Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Константин Димитров поставя въпрос, свързан с престането на Мерцедес в Австрия. И той е пряко свързан с това дали наистина прегряването на техните двигатели ги лиши от възможността да се борят с Ферари и Ред Бул, или имаше и някакви други причини в тяхното по-слабо изявяване по време на австрийската гран-при тази година. Истината е, че наистина много високите температури, рекордните жеги в Австрия, в съчетание с концепцията, която има Мерцедес тази година, доведе до едно значително по-слабо представяне от това, което всички предполагаха, че Мерцедес ще има на тази писта. Самия Валтери Ботас в неделя вечерта след състезанието каза, че очаквали се да имат проблеми, но не чак толкова големи. В крайна сметка, защо се получи този съвсем недобър резултат за Мерцедес, говори като скорост, не толкова като класиран. В крайна сметка, един от пилотите им стигна до подиума. Но Тото Волф беше отново много изчерпателен, много детайлен в обясненията за проблемите, които те имаха при много високите температури в Австрия. Значи, тези много високи температури бяха свързани с присъствието на формулата при една малко по-висока надморска височина. 660 метра надморска височина, изключителна жега. Като за да се предпази работата на автомобила от много високите температури, от горещия въздух, по корпуса бяха направени доста допълнителни отвори. Самия корпус в задната част беше разширен, за да може горещия въздух от радиаторите, от зоната около двигателя да се освобождава по-лесно и да не се достигат тези екстремни температури на работа на двигателя и на останалите компоненти, които в крайна сметка пак се достигаха. Те бяха принудени многократно да влизат в режим на запазване на двигателя, защото все пак това е двигателно. Второ състезание не бива да бъде претоварван, не бива да бъде по никакъв начин прегряван. И сега, комбинацията от този много горещ въздух с самия състав на въздуха, който е разреден с малко по-малко количество кислород и оттам ефективността на цялата охладителна система на Мерцедес се променя. Тя е много финно конструирана, така че да бъде максимално ефективна. Тоест, радиаторите съвсем не са големи и преминаването на въздушните потоци при тяхната концепция с малко по-голямо притискане, с притискане на предната част на автомобила, с по-изправени елементи на крилото. В новия брой на списанието конкретно сме направили специален материал за наклоните на шасито, размерите на автомобилите, изобщо по какъв начин Мерцедес беше конструиран тази година. Общата концепция е такава, че при тези свръхвисоки температури и разредения въздух от една страна имаше проблем наистина с работата на цялата охладителна система и температурите наистина се покачваха. От друга страна имаше един допълнителен, много неприятен за Мерцедес феномен, свързан с преминаването на тези въздушни потоци с по-висока температура около някои много важни компоненти в техния автомобил, какъвто е диференциала. Вълшебния диференциал, говорили сме за него по време на някои отговори на други въпроси, страшно много помага на пилотите на Мерцедес в контрола на автомобилите и преминаването на завоите там, където е силата на Мерцедес тази година. Този вълшебен диференциал също променя своите характеристики спрямо температурите, защото вискозитета на маслото се измени в Австрия заради тези наистина екстремни стойности на неочаквано високи на въздуха. И в съчетание с свръхвисоката температура на пистата, някакси нещата определено не се получиха при тях така, както желаяха в Мерцедес. Тъй, че затваряйки може би въпроса, да, наистина Мерцедес имаха много сериозни проблеми с прегряването на техниката в Австрия и немалка част от колегите така коментираха, че това всъщност в някаква степен може да даде шанс на
съперниците да бъдат в много по-добра форма или по-конкурентно способни на Мерцедес на някои други писти, където също се очаква да е много горещо. Например в Унгария, например на Хокенхайм, където ако условията са близки до тези в Австрия, независимо, че характера на трасето там е по-различен, резултата в крайна сметка може да е близък до това, което имаше в Австрия. А в Австрия следващия важен компонент, който наклони възните в полза на Ферари и на Red Bull, е самата конфигурация на пистата. Защото обясни в събота, мисля, беше пак Тото Волф вечерта, анализирайки деня, че с тези толкова дълги прави, реално само 6 завоя, Ферари са имали предимство приблизително с преминаването си по правите от 4 десети от секундата, общо в обиколката. И Хамилтън е успял да свали в хода на квалификацията от тези 4 десети, 1 десета, използвайки изтеглянето на Ландо Норис, докато в същото време Валтери, без да има изтегляне по правите, където те по принцип губят, в крайна сметка Валтери е загубил още 2 десети към тези 4. Той пресмяташе, че независимо от факта, че Ферари са вдигнали малко крилата, за да подобрят пък те скоростта си в завоите, пак с 7 км в час, както беше впрочем и във Франция, са били по-бързи на правите. Сега Хокенхайм е различна писта. Силвърстон с по-различни прогнози за времето, вероятно отново ще бъде 100% за Мерцедес, но следващите две състезания с това, което стана в Австрия, може да имат малко по-различен изход. Благодаря за въпроса на Константин. Ще бъдем отново заедно скоро.